хора, аз съм Мистер Wolf и сега искам да ви покажа една песен, т.е. не пародия, а мой си вид песен на Star Wars. Да. Всеки знае какво е Star Wars и коя е песента от Star Wars. Сега ще ви покажа мой си вид. Кратка е и затова ще я покажа два пъти и дано да ви хареса. Така. Добре, това ми беше самата песен. И сега да ви направя така, да ви кажа как да я свирите. Значи, взимате едно фолио, такова просто, едно фолио, слагате го върху, ето аз фолио, слагате го отгоре, върху таблет, iPad, телефон, върху каквото там имате. И написвате с маркер цифрички, ето така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Така леко натиснах. Значи, трябва да си свалите приложението DrumPads 24. Като си свалите приложението, влизате и отивате ето тук. Цъгате го това нещо. И ви излизат тук много песни. Откривате тук песента Force. Значи отидете първо на безплатните песни. Там, тук отгоре пише Free. И аз малко се омазах. Тук отгоре пише Free. И тук търсите песента Force. Ето виждате, има PPAP. Ето, песента Force. Пускате си го, връщате, чакате да ви зареди. Ето, зареждам. Така. Ето, на мен ми зареди. После. За да играете тази песен, ви трябват двете ви ръце. Първо, трябва да натиснете 12, 6 и 1 едновременно. Така. После натискате 12 и 2 пак едновременно. И тези двете така ги събирате. После натискате 12 и 3 заедно така. И пак ги събирате. И ето почва да се получава една песен такава. И после 11, 10 и 12. Цъкате 11, 10, 12. Ма с задържане. Не както е тук така. Добре. После пак също, само че с цифричката 7, а не 12. Тоест 7, 6, 1. Така цъкате 7, 6, 1, после 7, 2, 7, 3 заедно и тук вече е по-различно. Цъкате 8, 10, 9 и после така пак 8, но вече 9 и 12. И се получава така. И тези два момента трябва да ги съберете. И се получава това. Обърках. Така. Ще ви се получават грешки, но вие трябва да може, т.е. да имате спокойствие, търпение и да се пробвате и ще успеете да го направите. Мисля, че това е много лесно. Мерси за гледането. Ако ви е харесало това клипче, може да поставите един лайк и да се абонирате за Sprite Show.
Аз бях мистер Лов и бай-бай.